неумолимо календара пътува към 1 януари 2019. Но не 17 декември, аз ще разговарям с един млад талант на Варна, който успя да събуди вниманието на ценителите на живописта и представи успешно своята първа изложба в фоайето на фестивален и конгресен център. Открих го случайно, може би не съвсем случайно, когато разговарях с Радко Мурзов за неговата школа. Той беше повече от убедителен, че при него са талант до талант и че много бързо те ще навляза в богатата нива на българската живопис и изкуство. Убеден в това, аз се стърля с Максим Христов и точно днес, 17 декември, ще разговарям с него за първата му самостоятелна изложба. Затова от екипа на телевизия Черно море и Минути за култура, аз, Кирил Аспарухов, ви казвам здравейте и добра стига от сърце. Така поздравявам и младия си събеседник, който е 11-ти клас, доколкото да знам. Учиш къде? В Национално училище по изкуствата, Добър Христов, Варна. Това звучи гордо. Разбира се. И ако трябва да ми кажеш, освен Радко Мурзов, чиято школа сигурно работиш повече от 5-6 години. 9 години. 9 години си при него. И всъщност това е първият ти учител. Да. Така, ако трябва да споделиш своята натрупана благодарност от преподавателите, които те обучават в училището, кои имена ще споделиш? Ще споменеш? Със сигурност Светлан Стефанов, много добър учител и приятел също. Господин Кенаров, Борисов, Беребенков също са много добри учители, но всички са добри, също и учителите, които са от общообразователните предмети. И те са. През декември обикновено се правят равносметки, без значение кой съм карал в студиото и кой е бил в тази изповедалния. Затова искам да попитам. Годината щастливо си отива за тебе. Да. Кое те накара да направиш тази първа самостоятелна изложба? Учал си в други сборни, видял съм твои картини, но друго е сам да се решиш да направиш самостоятелна изложба. Затова искам много смелост, кураж и наистина да имаш картини, които да защитат твоите различни творчески лица. Сам ли реши да направиш тази изложба или някой ти подсказа? Сам реших. Наистина много иска да направя и смяташ, че съм достатъчно готов за първа самостоятелна изложба. Но и бях подтикнат и от мой приятел и съученик Антон Кръстев, защото той си направи две изложби. Две изложби с негова приятелка и моя, Вероника. И ние си имаме с него, ние се гоним, така че нямаш как да не си направя самостоятелна изложба. Видях и успешни разпродажби на твои картини. Успя ли да проследиш реакцията на публиката? Защото знам, че в известни часове си пазил фоайето на ФК и си наблюдавал как ценителите на живописта следят твоите картини. Така е. Ноември доста пазих заедно с баба ми. Тя по-често пазеше. Но и аз доста часове съм стоял в фоайето. Виждам, спират се доста хора, особено уикендите, когато има доста голям поток от хора. И всеки споделя по нещо, когато ги питам. Повечето, разбира се, ги харесват. И се радвам, че харесват различни картини. Защото имам и както компютърни графики, така и повечето са ми маслени бои маслени бои. И всички ще покажем част от тази изложба, за да мога да те провокирам с следващите въпроси. Защото тази изложба е повече от пъстри и ти си опитал почти всичко да покажеш от това, което си научил. Има пейзажи, има натюрморти, има лица, какво ли не. Как се раждат тези картини? Сънуваш ли ги? Скицираш ли ги предварително? Не съм ги сънувал. Повечето картини се раждат с някакъв детайл, който го има в самата картина. Дали ще е
някаква фигура, идеята за някаква фигура, как да изглежда силуета, нещата, които да носи, дрехи или някое животно, за да искам да го нарисувам много добре. И когато знам, че ще има някакъв елемент, надграждам с идеята да има по-дълбока идея, но не е задължително, може просто естетически да изглежда красива картината. А слушало ли ти се, след като имаш такъв детайл и надграждаш картината, докато сложиш последната четка, ти си надраснал себе си като очаквания и картината придобива съвсем други измерения. Тръгнал си от една точка, пък си стигнал до съвсем друга. Почти винаги е така. Аз доста рядко очаквам, 100% знам какво ще се случи. Не знам. Имам някаква идея какво трябва да има. Но някои неща дори на момента ги правя. Дали ще са фигури или елементи в самата картина. Даже на една от картините в изложбата, улични артисти, тогава изобщо махнах един от персонажите и го замених с съвсем друго. Един слон, който рисува, който няма нищо общо с човешка фигура, но много добре се получи. Бях убеден, че ще е много по-добре и го направих и се получи. А слушал ли ти се за себе си казваш, завърших картината и отделяш настрана? Но след ден-два се връщаш към нея и си кажеш, не, картината не е довършена, трябва да променя още нещо. Не ми се е случвало, но нямам никакъв проблем, ако стане да си я обновя, защото аз държа картините си да ги харесвам. Ако не ми харесва нещо, просто го оправям. Няма как някой от картините да не ми харесва. Правя всичко възможно да е най-доброто, което мога за момента. А усещаш ли си, че в момента бързаш прилично, за може да нарисува всичко, което вижда сетивата ти? Живот е толкова богат, като започнем от морските пейзажи, стигаме до невъзможните портрети или състояние на духа. Ами, гледам да си отделям достатъчно време, за да станат най-доброто, което мога. Затова и има разлика в учебни работи и свободни. Мисля, че няма учебни работи на изложбата. Повечето са свободни. Там имам най-много свобода и мисля, че са най-хубави от всички неща, които правя. Създател ли първата ти самостоятелна изложба нямаше име? Ами, няма име, защото много задължително подобно име. Много са разнообразни картините и нямаш как да ги събера в едно наименование. Слагаш едно заглави хаос. Моя хаос. Но те и не изобразяват хаос. Реших да няма заглавие, защото мисля, че е много по-добро за първа изложба. Може би в бъдеще ще има някаква тема, но аз не съм ги правил с намерението да има една тема, която да ги обобщава. Затова и няма. Добре, не мога за себе си да преценя, гледайки твоите картини, кой е любимият ти цвят, затова те питам, имаш ли афинитет към някой цвят, да си по-пристрастен към него? Харесвам тъмно-синьо, ярко-червено, доста, в картините ми има доста ярко-червено. Да, мисля, че Royal Blue, това синьото, много-много ми харесва. Тези са. Някои тези картини, които гледаме, от натура ли си ги рисувал или събужда спомена? Фотографската ти памет идва на помощ и така възпроизвежда всичко, което си видял, което си почувствал. Повечето не са от натура. Но гледам
фигури в интернет, в книги, анатомии, да, за да са анатомично вярни, освен ако не искам да преувелича някои части от тялото. Но разбира се, трябва да знам какво има под самата кожа, костите и мускулите, за да го преувелича правилно. Затова пак гледам. Трябва да знам. И за животни пак отново гледам. В интернет. Много, много използвам интернет, защото е много, много удобно. Осъзнаваш ли, че много светлина придаваш на картините, на сюжета си? Може би не го усещаш, но аз го откривам. Много светлина и уж застинали са предметите, а усещаш движението на въздуха, движението на цветовете и постигаш една невероятна хармония. И преди са ми го казвали, моят приятел Антон Кръстев, особено много се възхищава, че са много-много цветни. Много, да, все едно искрят, така казва. И радвам се, радвам се. Не го... Аз просто рисувам каквото аз харесвам. Най-доброто, което мога. Как ще се получи, не знам. А приемаш ли критика, без значение дали от зрители или от истински ценители, художествени критици? Приемам критика, стига да е обяснена. Защото така ще знам как да се подобря. Ако просто каже това не ми харесва, няма как да изглежда нещо. Добре, сега си 11-ти клас, след една година, пътища за къде? Не съм сигурен още. Със сигурност ще уча в университет за, разбира се, рисуване. Но просто не знам къде. Дали ще е бъде... в София академията или в чужбина. Търново, или ще бъде в чужбина. Кое е натежава? За сега още не знаеш. Мисля, че ще е добре да съм в България, защото ще имам подкрепата от семейството. И после, след това магистратура в чужбина, още повече да подобря уменията си. Но не знам, не съм сигурен. Искам да попитам и следното, каза семейството, подкрепите. Има ли някой в твоето семейство обелязан от изкуствата? И ти да си едно естествено продължение ли? Не, не, аз съм първия. Първия. Също няма да бъдеш последния в семейството. Дано. Братя, сестри имаш ли? Имам по-голям брат. Той рисува ли или не? Христо? Не, не рисува. Той учи за механик на кораб. В Военноморското училище? В Военноморското. Кой курс е вече? Трети курс. Трети курс, да. Да допускам ли, че имаш вече свое ателие, което да рисуваш или жилищната площ на вашето семейство не позволява такова ателие? Нямам ателие и доста страдам от това. Няма къде да си разпъна статива, особено когато брат ми си е вкъщи. Лятото, когато готвих картините за изложбата, тогава брат ми беше на стаж и можех свободно да се рисувам цяла нощ. Но сега май ще трябва да рисувам в кухнята. Така, отношението на майка ти и баща ти? Много добро. Винаги са ме подкрепили още от малък. Са се радвали, че съм по този път. Въпреки, че не е отъпкан от тях, те винаги са ме подкрепили и не са... Да. Имаш ли необходимото самочувствие, за да кажеш, да, аз съм млад творец, показах им какво мога и какво умеят да му мислят следващите. Аз направих първата голяма крачка. Ами да, но не съм много горд със себе си, че направих тази изложба и насърчавам всеки, който не е сигурен в себе си, но много иска да подготви работи. Само единствено постоянство трябва, за да направиш достатъчно работи. Много е хубаво. Много исках и се получи. Е страхотно. Коментирахме вече успеха на твоята първа самостоятелна изложба, но веднага идва и следващия въпрос. Следващата? Не, коя ще бъде другата изложба и какво ще рисуваш по-нататък? Какво ще рисувам? Ами... Предполагам, ще продължа с
цветните картини, които, в които има и фигури, дали ще са човешки, животински, експресионистични фонове с абстрактни форми някъде. За сега съм в тази насока, но ме съветваха и съм съгласен да си подобря анатомичното рисуване. И доста ще наблегна на това. И също така и още по-интересни персонажи с да мисля как да изглеждат по-дълго време, за да изглеждат възможно най-интересни. Ако трябва да бъдеш пределно откровен, помага ли ти музиката при рисуването, при твоите фантазии и каква музика слушаш? Не слушам често музика. Докато рисувам. Да, докато рисуваш. Иначе на слушалки доста. Доста слушам, но когато рисувам или ще гледам сериал някакъв, просто за фон, не му отделям твърде много внимание, все пак рисувам. Но харесвам да има нещо, с което доста трудно е да рисуваш за дълго време. И когато има нещо, което да те разсейва, когато искаш да си починеш малко, е много хубаво, защото така всъщност рисуваш много повече, отколкото ако седнеш само да рисуваш. Това съм забелязал. Колко недълго време си рисувал? Час, два, три, пет, десет? Лавал ли си се в такъв маратон? Ами... Така... Мисля, че само до 5 часа съм рисувал. Примерно от 10 до 5 сутринта. Мисля, че това е най-дългото. Но често слягам в 2. Почти всеки ден, за да рисувам. А имаш ли време за художествена литература? Четеш ли? Не чета много. Трябва повече. Признавай се, не четеш много. Да. А значи колко хубаво, ако обърнеш повече внимание на четенето. Знам. Не само, че трябва да изучиш биографията на много от художниците, които са повече от епохални и невероятни примери за подражание. Имаш ли любими художници? Имам. Разбира се, Пикасо, Густав Климт, Ван Гог, разбира се. Те са най-добрите художници, не за нищо. Също така и Джаксън Полък. Много, много добри абстракции прави. От българските? Спесен. Ами, днес не трябва много повече да науча повече български художници. Това ми е единственото нещо, за което много не харесвам в себе си. Но... Не си на ти с тях. Да, но трябва. А ходиш ли на изложбите в Варна? Почти всяка седмица някой от галериите изкушава с следваща самостоятелна изложба. Това е море от платна. Гледам да ходя и от училище доста често, когато имаме специални часове по рисуване, ни впрягат да отиваме на всяка една изложба, което е много хубаво, защото те доста ги следят и знаят всеки автор кога прави. Хубаво е да се видят. Знам, че отдавна не вярваш в Дядо Мраз, не пишеш писма, не. Но там тайно някъде в душичката си кодирал някои мечта и някои желания. Какво искаш да ти се случи след нова година? Да си помечтая. Главното нещо е наистина много важно за мен. Да бъда по-добър художник. Много важно за мен. Когато съм по-добър, всичко друго ще дойде. Всички други облаги. Но това е най-важното. И да съм здрав, разбира се. Имаш невероятния шанс да поднесе своята натрупана благодарност и към преподаватели, към приятели, към родители. За финала на предаването направи го. Давай. Благодаря. Разбира се на
Радко Мозов. Най-вече. Наистина, той... Той ме научи да рисувам с боя, с цвят. Преди него не знаех как да рисувам с тези неща. 9 години ме е подготвил. Много му благодаря. Също и на Светлан Стефанов, който е, ми е учител по рекламна графика в Добри Кръстов училището. Много, много добър учител и човек. Не само технически уменията им подобри, и психически ме подготвя да съм по-добър художник в бъдеще. И все пак да кажа, всички учители в Националното училище по изкуство са много добре. Не само и специалните предмети, а и общообразователните. Но всички учители... Към тази благодарност прибавиш благодарност към? Семейството, разбира се. Подкрепа финансова, не само, но и винаги са ме подкрепили да рисувам. Приятеля и приятелката ми. Музата. Да, музата. Що пък да не се каже Анди, така? Тя наистина през последната една година ме подкрепя много-много. И ми помага. И аз си помагам. Нека всичко това да се случи. Аз си позволявам от екипа на телевизия Черно море и Минути за култура, тази моя рубрика, да те настигнат добри вести, подобряваш рисунъка си, тази игра на цветове и на форми да става все по-класическа, по-невероятна, по-хармонична, името Максим Христов да се наложи в публичното пространство. Моята сърдечна благодарност. Благодаря ви. Благодаря ви за участието. Уважаеми телевизионни зрители, днес в Минути за култура разговарях с млади художник, който е 11-ти клас, от Варна, Максим Христов. Благодаря ви, че бяхме заедно. Очаквайте и утрешната провокация. С нетърпение, нали? Днес 17 ноември. Времето е слънчево в душите ни. Навън каквото и ще да бъдем. Бъдете живи и здрави. До утре по същото време.